Здравейте, вие сте с предаването Без формат. Йоан Богослов, между канона и Христовите таинства е темата ни днес. Свети апостол и евангелист Йоан Богослов е любимият ученик на Исус Христос. През целия си съзнателен живот светецът проповядва идеята, че любовта стои в основата на човешкото съществуване и именно от тук неговото нарицателно е апостолът на любовта. Единствен от учениците на Спасителя получава божествено откровение за бъдещето на света, след което пише Евангелие за силата на Словото Божие. В студиото ни гостува писателя и изследователя Христо Буковски. Много ми е приятно да ви кажа здравейте и добре дошли в нашото студио. И аз много се радвам да бъда тук и харесвам ви вашето предаване и много харесвам и вашия град. Много добре се чувствам в този южен град, а и източните Родопи са любимото ми място. Тук са най-многото светилища, които посещавам от години. Много ви благодаря за милите думи. Йоан Богослов е любимият автор от Новия Завет. Той е автор и на забранени книги, в които се препознават богомили и езотерици. Как вие си обяснявате това противоречие? То не е противоречие. Има един образ на Йоан Богослов, който е много разпространен. Може да види и в нашите черкви, може да се види включително и в Монсерат. Йоан Богослов си държи показалица на устните. И та се нарича Йоан Благомълчание. Някои неща просто не могат да си изрекат, но трябва да се знаят. Тя ги знаят по-специалните хора, по-другите. А Йоан е много специален, защото той е не просто любимия ученик на Исус. Той му е най-близкия и семейно, така да го наречем, защото той е син на една от дъщерите на Йосиф Обручник, нали, този, който е мъжа на Дева Мария. И на практика Йоан се явява някакси като доверен племенник, нали, заварен племенник, нещо такова. Те са с голяма разлика в годините, но Йоан е в семейно включен в тази история. Той е много вътре в нещата, той много интимно познава от всякъде нещата. И има нещо, което аз мислях да го кажа накрая, но ще започна все пак с него. Той го казва в една от тази книги, които той е диктувал също. Нея се е записвали различни хора. Деянията на Йоан се нарича. Тя е забранена от църквата. Той получава проникновението, някой друг го записва. Да, той винаги така прави. Още когато е на Патмос, той получава връзките, след като там си изкара поста в пещерата, получава връзките и почва на Свети Прохор, там неговия ученик, да му диктува. Той винаги само говори, но има едни неща, които в един момент той отпраща, Свети Прохор го изпраща да отива в Цариград, вече да се махне от тези места, защото прекалено много са се набили на очи и започват други хора да записват нещата. С какво искахте да започнем това интервю? Започва се вече с тези истории, с тайната книга, Богомилската космогония и с това нещо, тайнството на цялата тая тайна вечеря. Всъщност на това нещо, което е тайното в тайната вечеря. Защото това, което ние четем като тайна вечеря, не е тайната вечеря, а това е закуската, нали, подхапването преди същинската мистерия, която става на тайната вечеря. Разкажете ни за това. Да. Кое е тайното в тайната вечеря? Тайната вечеря са нещата, които се развиват там. Първо, веднага след вечерята той кара апостолите да се подредят в един кръг, да се хванат за ръце и да започнат един танц около него в кръг, в който той изрича нещо, а те трябва да казват амин след всяко нещо, което казва. И там аз в книгите си го слагам, може би трябваше да си го разпечатам, за да го прочита. Той казва, примерно, аз бях спасен да ви спася, някакви от този род изказвани. Те всеки път казват амин и продължават да играят около него. Това го има изобразено в Хрелевата кула горе, в храмчето, което е на Хрелева кула. Аз съм ги описал и съм ги разказал нещата. Те върват как са се наловили, как играят този танц. И след танца вече те пристигат, тогава идват да ги... Той знае, че ще дойдат всеки момент да го арестуват, защото е изпратил... Той изпрати Люда да го предаде. А в езотеричната литература има още едно, то него го откриха скоро, това Евангелие. Скоро, в смисъл, преди
20-тина години някъде, Евангелието на Юда, което е също много любопитно и то много се връзва с това нещо и с едно истинското тайно богомилско Евангелие, което не е попадало в ръцете на инквизицията, защото не е изнасяно от България. За жалост от нас историците не се занимават с него, а се занимават литературоведите. То е известно от списъците на забранените книги в църквата, като повест за кръстатото дърво или за кръстото дърво на поп Ермия, който е български поп, пише по-български винаги, като се казва. И там се говори една друга история на Исус, в която нещата са съвсем други. И так същото го се разказва и в Евангелието на Юда. И за тези неща там става дума за един момент, когато Исус извършва мисията, която е както Йоан Предтеча свършва мисията си. Той има задачата да дойде, да посвети, да огласи Исус, след което търси главоломно начин да се измъкне от тялото си, за да се върне отново в Божествения там. Да се върнем на Йоан Богослов. Да. Изследователите смятат, че основната заповед на Йоан Богослов е обичайте се един друг. Да, той това го казва до последно и даже преди да тръгне да умира. Да, така е, защото самия Исус какво казва? Но завет идвам да ви дам, любите друг друга. Затова богомилите и не почитат Стария Завет, защото той казва, но завет, Стария Завет е очи за око за око, зъб за зъб. Той казва, нов завет идвам да ви дам, любите друг друга, ако ви ударят по едната буза, отдайте другата и те и нататък върви. А самия Йоан в края на дните си там, когато разказва тази история с около мистерията след тайната вечеря, той казва, а как Исус му завещава в реда, в който да го зачита. Първо като слово, второ като Бог, трето като човек. Но и трите неща равностойно. Не е по-важно едното, не е по-важно другото, не е по-важно третото. Затова върховния ритуал, върховното посвещение про богомилите е да приемеш Христос в себе си като слово. Като слово, защото Той е слово. И затова и Йоановото Евангелие, единственото Евангелие, започва с това. В началото бе Словото и Словото бе Бога, Бог бе Словото. И точно това нещо му завещава Исус в тази история, която аз мисля, че може би трябва по-късно да разкажем, но ако трябва да започна с нея. Това е мига, когато след това коло пристигат да го арестуват. Затова е арестуван. Той самия е изпратил Юда да го предаде, защото той също иска като Йоан да излезе от. Вече е изпълнил задачата. Той е прогласил мисията си и трябва да напусне света вече, да се освободи от това тяло. Знаете, че по богомилската космогония, тази, която е от другата му книга, тайната книга, когато Сатанаил се бунтува срещу баща си, той нали, губи битката с баща си, опита да го детронира, т.е. да си повтори играта, която в митологията е отразена с Зев сваля баща си Кронос и става той върховен бог. Това не става в реалният живот тук, който е божественият свят, но Бог отстъпва на първородника си Сатанаил да си има едно място, да си създаде свят, да си създаде свои пасоми там, които да му служат. Да, той си прави мъже и жената от и двата модела от кал, не са от ребро взети, обаче не може да им вдъхне живот. Няма силата да им вдъхне живот. Моли Господ да му изпрати два ангела, да им вдъхнат живот. Разбира се, щом пристигат ангелите, той ги зазижда в тези тела и оттам насетне по богомилската доктрина, това е най-красивото, може би, богомилството. Ние сме ангели в глинени тела. И тялото е на материалния свят, на Сатанаиловия свят, а душата е на божествения свят, е от ангелския свят. И оттам човек избира на кое да служи. Ако служи на тялото, той служи на демиурга, който е създал земята и който властва на земята, където за нас е мястото за изпитания. Ако служи на ангела, той служи на Господа и се готви за времето, когато ще отиде при него. Това нещо много интересно е застъпено в Евангелието на Юда, което откриха много късно. Много късно, защото дълго време разни търгаши са опитвали да го продадат много скъпо, т.е. са го изпонатрошили тези пергаменти. Но там именно става дума, когато Исус се явява при своите ученици и им казва, нали, вие всъщност какво знаете за мен, кой съм аз? И той казва, нали, те никой, всички така казват, общо взето, общи приказки. А Юда му казва, вие сте от еди къде си, там казва си думичките,
с което Исус го извиква настрани и казва, вика, всъщност само ти разбира за какво става дума, затова и ти ще имаш най-тежката участ. Ти ще трябва да ме освободиш от този глинен саркофаг, за да се върна при отца си, заради което ще те проклинат много дълго време, но това е специалната мисия на посветение. Той трябва да направи нещо в услуга на другите. И тая история се развива по-нататък, затова я разказвам тук вече в по-късния вариант. Но според това Евангелие, с което самия от Юда казва, нали, и когато му дава знак там на тайната вечера, комуто затопя залъка и го там, и той тръгва, отива и го предали, и Евангелието на Юда с това завършва. Няма кръстните мъки, няма другите неща, казва, и нали, биде предаден, и дойдоха и го взеха, Евангелие на Юда. Така завършва, сякаш заглавието е сложено на край. Евангелие значи благовестие. Благовестието на Юда е това, каквото исках от мене, го направих. Направи го да се освободя. А оттам насетне идва интересното, което Йоан разказва в тази странна книга, която много хора оспорват изследователи, защото казват, ама те разни хора са писали, като са използвали авторитета на Йоан да се разказват своите истории, за да могат така да минат. И там в точните деяния на Йоан, която е записвана пак, но те всичките книги на Йоан са записвани от други хора, той диктува, защото той е във връзката. И той разказва как в деня на разпятието, той, понеже той единствено присъства с Богородица, там другите са се изпокрили, апостолите все пак. Да, той е там и понеже казва, че не мога да поднеса това страдание, той е избягал на Елеонската планина и това при него застава Исус в пещерата. Той се скрива в пещерата да се наплачи и насреща вижда Исус. Стои и казва, ама това, което виждаш, нали разбираш, че не е онова, което виждат другите. Аз съм тук. Аз съм тук и всичко това, което е, погледни сега с други очи, виж, какво виждаш там отгоре? Той казва, виждам едно неясно явление горе, някакъв тип облак, нещо около този кръст от светлина, стои, вика, долу горе така стоят нещата. Тоест, това е една енергийна конфигурация. Но всъщност ето, аз ти виждаш, че съм тук. И вика, слушай ги какво говорят, гледай ги какво правят, но ти ще знаеш за какво става дума. Какво ни казва това? Това ни казва, че света е много по-сложен и че онова нещо, което са се досетили философите в много по-късно време, когато започва солипсизма там и другите движения, че ние всъщност сме жертва на своите възприятия, на своите сетива, че всъщност всичко това около нас е енергия в степените на проявлението. И един висок дух, като Исус, той може да моделира пространството в съвършен вид, както богомилите са можели да... Как един Петър, един дедец Петър има, това е описано от Евтимий Изигавен, най-така таченият богослов на Константинопол, на когото лично Алексий Комнин почва да напише книга против богомилите. И той разказва в тая книга, как в един ден, както си въртял дедеца Петър, си вървял със своите сподвижници богомили, нали, той ги вижда, че и той си водил 12 апостола, и го нападат византийци, там ромеите, тогава не са знаели, че са византийци, нападат го ромеите, почват да го убиват с камъни, и той се провиква на своите хора, казва, останете тук, след 3 дня ще възкръсна, не се бойте. И те застават да чакат. Тия, които са го убили с камъни, и те се нареждат да чакат, защото голям етап ще падне на третия ден, като нищо не излезе от камъните, да се присмеят на тия заблудени хора. Веднага пристига и румейска стража да пази там, да не станат безредици или нещо да не стане подмяна там под камъните да вкарат жив човек. На третия ден камъните се размърдват и оттам излезе вълк. И това го пише Евтимий Изигавен, който трябва да напише книга против богомилите. И завършва разказа така. От тогава всички му казваха Ликопетър, т.е. Петър Вълка. Името на тракийския цар Ликур, който посреща Дионис и се опитва да го възпре, да не влезе в земите на траките, се нарича Ликург. Ликур значи онти, който се прави на вълк. Защо Йоан Богослов е ваш любимец? Защото той знае много. Той знае много. И защото го знае отвътре, и защото знае реда на познанието, както и това, което ви казах. Това е много съществено. Словото, Бога, човек. Всичкото това е бил Исус едновременно. Или както казва свети Константин Кирил философ, пред смъртта си, когато вече
нали, въздигнат в сън на схимонах, в написание о прави вере, която пише в Рим, и той казва, той беше еднак напълно човек и напълно Бог. Това е много важно за случая и именно това нещо е отработено много перфектно в Евангелията с номера на Тома, дето да му бръкне в раната и дето той да яде с тях, когато се появява долу. Да, той идва възкръснал, той идва, те се сепват от начало, че това е дух, който се е появил. Той казва нещо, нямате ли заядели, дайте нещо да хапнем. Да, Тома идва, Тома. Той в езотеричната литература е наречен близнака. Той казва, че той е бил абсолютно подобие на Исус, че в моментите, когато е трябвало да се даде помощ на Исус, само той е молил приятелите си там и колегите си, нали, апостоли, да отидат да се намесят. И когато е арестуван на Исус и в още 2-3 случая има такива, и те винаги така стоят настрани. Някой трябва да направи това нещо, да удостовери, да покаже, че той наистина е в тялото си, че той си е върнал напълно като човек. Напълно като човек и напълно като Бог. Това са едни особени мотиви, защото в крайна сметка онова, което прави учението при богомилите такова мощно, силно и обхващащо да може да залее тези земи нагоре, именно начинът е да умееш да направиш от словото това живо същество, в което да се влюбят тези други хора. На Запад това положително го знаете, във Франция ги наричат христородци, нашите богомили, защото пред очите им те раждат Христос. Те ги учат, че Христос е словото, което е изречено. Той е преди всичко е словото. Той е словото, останалото са подробностите за неговите проявления. Да се изяви като Бог над всичко, да се прояви като човек сред хората. Но той е словото. И там е чудото на словото. И словото е магично в цялата си същност. И когато, затова, когато Константин Кирил философ се заема да прави българската азбука, нали, той е, нали, знае се, че глаголицата е взаимствана от етикосистър, от Добруджа там, който още в началото на 4 век създава първообраза на глаголицата, по който модел Волфила прави готската азбука, Никита Ремесиански прави за бесите, Библия Бесика. Константин Кирил философ, когато тръгва на хазарската мисия, той минава през Крим, който по това време е населен с българи, и взима от тях на етикосистър, който е роден в района на Силистра съвсем от началото на 300 и някоя си година. Но вече след идването Андрей Първозванни, понеже е запален по християнството, усеща енергията на християнството, и затова казва, те трябва да има за това учение нова азбука и създава тази азбука. Константин Кирилов я взима, отказва да го направят главен библиотекар на Патриаршеската библиотека, което е една стъпка преди да стане патриарх, когато патриарха се отстрани нагоре, той отива при брат си и сяда да прави. И това е разгледано перфектно от един унгарски философ, такъв професор, Имре Тот. Ние сме приятели с него, защото се запознахме по безчетните симпозиуми, на които сме били заедно, по българистика, по разни други истории. И той направи една великолепна книга с Кирил и Методий, в която той разказва, когато сяда да правят българската азбука, Константин Кирил философ е много така раздразнен от гръцката азбука, че един и същ знак, една и съща буква, ако е в такова съчетание, се чете така, ако е в друго така, ако е старогръцки така, се чете друго. Той казва, буквата трябва да бъде като икона. Тя трябва да има точно начертание, тя трябва да има точно звуково съответствие. В никой случай това да не се измества. И това е чудото, което върви след Йоан, след онова, което ни казва. Първо словото, после Бога, после човека. Словото. И тогава, като си представи човек една дума, наредена с тези иконки, всеки звук, това е все едно гледаш иконостаса на един храм горе с тези алтарните икони. И това не всякото нещо, като се произнесе, като се подреди, то идва с цялата си енергия на словото, а когато се казва онова слово, което е божественото слово, то работи с енергията си на божествено слово. И затова е и страшно, когато се замърсява словото, когато вместо прекрасно се употребява брутално. Нали се казва, това е брутално изпълнение. Ужасно звучи. Кое е според вас е най-важното в живота на Йоан Богослов, което е много важно да се знае? Тази отдаденост.
Той умее да се отдаде на всичко. Когато от кръста Исус му казва, ето, това е майка ти, а на Богородица казва, това е сина ти, той взима Богородица, завежда я в Цариград и се грижи за нея до старините. След като тя вече постига успението, което при християнството е върховната степен, нали, то се казва, докато един човек не е умрел, още не може да се каже какъв е. На всеки етап може да си изпорти живота. И когато тя заминава вече за отвъдното, даже много красив в нашите църкви и манастири е дадено, как буквално като някакъв тунел, като с някакъв летателен апарат си е появил Исус да прибере душата и да тръгне обратно нагоре, то отива тогава в Ефес и започва да води една широка дейност такава, да масово похристиянчване, заради което го заточват в Патмос. В Патмос като отива, Той там се хваща с тия, колкото хора е имало на този скалист остров и тя ги е превърнала в християни. След което обаче му идва там, почва да му говори това духа отгоре, че трябва да му предаде нещо важно. Той отива в пещерата, пости там с нужното време и започва, вика Прохор да записва и започва да диктува. Това е първо онова озарение, онова споделено признание. Това е апокалипсиса, който е откровението. А какво е откровението за вас? Откровение. Как го четете вие? Откровението е много, много пластово четиво. То е, в него има цялата древна езотерика, която за мен е нашето задължение ние да я осмислим и да я извадим, защото това е нашата сила. Бихте ли ни дали примери? Примерите са, например, като се започне с онова нещо, за което богомилите развиват в един съвършен мистериален танц, какъвто е колото, което започва от много дълбока древност, като мистериален танц колабрисмус, като воински танц колабрисмус, като по-нататък почва да се профанира като русалийски танц, като нали, минава в едни други времена, до сега е в наше време, продължава да се играе като хора на мъртвите във Видинско. Когато се събират един път в годината на втория ден от Великден и са прегърнали портрета на покойника, си играят заедно с него хоро. Това е единство. На тия неща ние се струва да поговорим по-подробно, защото там е голяма езотерика и се вижда как се развива във всички тия равнища. Но това е хоро, ние го виждаме и Исус го прави и той много по-късно след колабрисмуса и след другите, но и той го прави. Значи, че това е нещо много дълбоко свързано с едни стари практики. А за това, когато нали, той целият ми живот е минал в това да търся тези връзки назад, защото аз разбрах, че там човека и Бога са се срещнали именно в светилищата, в тези сакрални знаци, които стават сакрална писменост, които стават след това христородци с тази писменност. И този път е другата посока е с тези вълчи мистерии, когато се търси връзката надолу към един друг свят, едно друго измерение. Кое е най-важното, което ни казва откровението на Йоан Богослов според вас? В откровението има много оптимизъм, че може би като мине това, през което ние преживяваме, започва наистина една светлина едва, едно все възкресение на... То не е така тотално, защото там са степенувани кой и какъв живот ще води. Но там е показано всичките тези вихри, които тези конници, като яздат, червения, какво там, сивия. Това са униеци демонични същества, които ни изпълват с енергията си. Това има един интересен автор, византийски Михаил Псел, който средновековен, който разпитва за тези неща един трак. И така, то цялото е написано като един разказ, така като нашия. Той задава въпрос Михаил Псел като богослов, а трака му отговаря. Той даже не се е постарал да запише името на тракиеца, пише само трак, две точки. И обяснява. Но това са онези енергии, които строят в пространството и които се овладяват с определена насоченост и съответно се редуцират, в която изпълнят това си предназначение. Тази действена роля, която е трябвало да извършат. В Откровение, в речта на Йоан присъстват говорещ олтар, ангел с крака, подобни на огнени стълбове, агнет с 7 рога и 7 очи и накрая разказва за звяр с 7 глави и 10 рога, който излиза от морето. Съществуват и за тези мъченици, които трябва да станат 144 000, преди да... Тогава, като се изпълни броя, на всеки ще се даде бяло камъче с написано името му
И това нещо се развива като цяло движение, като начало на нашето възраждане. Защо е използвал символи и метафори? Защото това е начина да си откажат неверниците. Това е ситото. Защото дълго време се е вярвало при посветените, че не трябва онова нещо, което те знаят като тайна, да изтече навън. Но в един момент се разбира, че някога се прекъсва връзката, защото по някакви причини убит или заминал някой от тези, които трябва да принесат тайната по-нататък, да я развият, е изчезнал от пространството. И тогава се налага вече да се намери един начин на изказ, в който би бил разпознаваем за посветение, защото той е свикнал да работи с символи, с знаци, с тази особеност на слога в езотеричното изказване и, нали, документиране. А другия човек просто отекчава. Колко хора имат търпение да прочитат Евангелието, което е от няколко страници? Колко хора имат търпението? Защото той им излежат ала-бала приказки. Обаче ако прочитат даже на едни книги като тия на Штайнер, как да четем и тълкуваме, като видят цялата тази символика на всяка една стъпка, от всички тия неща, как за всяка притча има едно познание. Даже за този ритуал Йоан Богослов, който Йоан Кръстителът, предтеча, който прави с Исус, когато, нали, той го потопява във водата и го изважда вече като спасителя. Това е мига, в който, нали, както го описва Штайнер, той дави човека Исус и в него влиза Светия Дух на Бога Спасител. Този ритуал с водата е свързан с най-дълбока древност във всички светилища. Знаете, че към всяко наше светилище, особено тук в района, е пълно с такива светилища, вече глухите камъни, и професор Валерия Фол го нарича като учебник по тракология. Като се тръгне нагоре, как се вървят по всичките тия светилища? Минава се на свещения извор да се обмиеш, да се приготвиш, изкачва се, минаваш през свещената пещера, където преживяваш аскезата, самопознанието, да се срещнеш с себе си, а и се срещаш и с едни други там, които са далечните ти роднини и са дълбоко в подземието. След това продължаваш по каменната стълба нагоре към ритуалната прощадка, където ти чака жреца, да минеш през тази вода, която е горе, мълчаната вода в тези ванички на площадката ритуалната, която е структурирана под звездите там, мълчана вода, в която те потапят и когато излезеш, ще слагат гривната от хематит или пръстен от хематит и те припасват с вълнения конец в цвят от Орфинус, орфическите мистерии. Това са едни действия, които вървят във всички времена с цялата си езотерика. И в момента, когато един монах, който е стигнал върховната степен на монашеския си път и вече трябва да получи върховната степен в християнството, да стане схимонах, монах на ангелския образ, минава през същия ритуал. Той съблича се всичките дрехи, той вече е кръстен, съблича всички дрехи, заметнат само с мантията на наставника си, влиза в храма съвсем гол, извършват се ритуалите, песнопенията, молитвените и почват постепенно да го обличат с всичките дреха по дреха, този кукола, намятат му на металото. И когато човек погледне какво си получава това нещо, аз съм го сложил в моите книги, получава се образа на схимонаха с този кукол отгоре, тази шапка, това на метало. Той е припасен с пояс, който е с кръщата цели. Отзад под дрехите му са наслагани и параменети и ни кръщата. И след това взимаме една от тези вази, чернофигурна керамика, дето са, с Орфей, като посветени до него посветени. Он е също с тази гуглата, с същото това на метало, като е мурлук нагоре. И е припасен с вълнения конец в цвят Орфинус. Живеем ли в последните времена, описани от Йоан Богослов? Много се... Мисля, че последните времена на злото, надявам се да живеем. Защото аз смятам, че нещо ще стане качествен скок в тази лудост, до която е стигнало човечеството. Защото няколко пъти вече изглежда тук цивилизация и поне така върви в езотеричната литература, че тук лемури, атланти, нали, една след друга, се не сполучили цивилизации, които с нарастване на познанието се самоунищожават. Ние сме на този ръб, да го постигнем това нещо. Да се самоунищожим. Сега, ние виждаме от всички страни, ние луди хора разнасят ядрените куфарчета. Това са хора, които нямам чувството,
че ги е грижа за нещо, свързано с страданията на другите хора. Важното е да върви играта, това е като покер някакъв. И оттам насетне вече идва надеждата, че има обаче нещо друго на тази планета, за което Бог се е погрижил. Юлио Штайнер, това е друг Штайнер, през 1898 година, той е астрофизик немски, изказа хипотезата, че на Земята успоредно с нас живее една друга цивилизация, Силициева. Тази Силициева цивилизация явно вече засадена тук, за да ни обгрижи и да ни контролира, защото аз бях много задачен от това нещо, защото цивилизация, нали, ние учим какво е цивилизация и се хванах с точно по учебника за цивилизация и почнах да ги видим как са се развивали тези структури. Започва се с тия светилища, които обаче нашите траки ги намират сглобени. Нали, тези те не може и сега не може на тия места да се излезе такава строителна техника, която да дигне тия огромни камъни и да ги сглоби в тези конструкции. Някой ги е наредил. А какво е Силиция в камъка? Той чува. Той реагира на слънчевата светлина и произвежда електричество. Ако го докоснеш по същия начин, загряйки прави електричество. Той е чувствителното нещо в микрофона. Благодарение на него той преобразува гласа ни в електричество. Ние го вкарахме в целия ни живот. Ние гледаме през силиции, през кварцовите нали, кварцов пясък са направени прозорците ни, съдовите ни, глинени или порцеланови са от материал, който е наситен с... и т.н. А каква е ролята на тази силициева цивилизация? Че за тя влезе вече в управлението на планетата. Не, сега във всеки телефон, всеки чип има силициева пластина, която осъществява... Това имате предвид? Това има предвид. Те са навсякъде, по целия път. И ние вече не, може би сме обслужваща цивилизация. На Силициевата цивилизация. Да, може би, както е изглеждал, защото ние бяхме работната ръка за това, за което се говори, когато ние се слезли отгоре, им трябва работна ръка за да свърши, да копае рудите или да прави. Ние направихме устройствата, които им бяха нужни. Сега, ако те обявят бойкот, самолетите няма кой да ги приземи, няма кой да задвижи машините, няма да как да работят централите, няма как да комуникираме. Ние без тях не можем. Последен въпрос. Смъртта на Йоан Богослов и какво ни казва тя? Тя е удивителна същество. Тя ни казва точно това, че колко е условно... Може би накратко за нашата аудитория. Как точно се случва? Как той избира? Ами, да, когато той минава 100 години, той е написано и в каноничното житие. Това не е тайна. Когато минава 100 години, той решава, че има време вече да напусне този свят и повежда няколко от най-близките си хора да излязат извън на Ефес. Избира си едно място, където казва там да му изкопаят гроб. Той отива малко в страни, точно както Исус преди да го предадат. Казва си съответните молитви, връща се, ляга в гроба и казва: сега ме покрийте с земята, към моята земя. Нали, те слага си там савана съответния, почва да се засипва от към краката с пръст, пеят се съответните молитви, той постепенно забавя, точно както правят исихастите, постепенно забавя пулс, вдишване и изгасва дишването, изгасва сърдечната дейност. Те проверяват, че наистина е умрял, го засипват целия и се прибират в Ефес и тогава става дума, нали, сутринта на другия ден, защото това става късно вечерта. Другия ден другите питат, бе, къде е Йоан? Вика, той Йоан умря. И как умря вчера, нали, обобщохме с него, говорихме и ми каза, че му е време да умре и го заровихме там отиват. Те тичат панически, разравят гроба, но в гроба няма нищо. Няма в никоя наша гробница намерен на кости. Няма наш владетел, наш жрец, който да е намерен. Който... Какво ни казва това? Това ни казва, че има нещо, което се грижи за един тип проявление, които всъщност може би не са точно като нас. Или пък едни хора, които подозирам после за тези късните не вече царе и владетели, включително и претракийските, че те ги имитират. Като се грижат, като се създава тая теория, която много обичат траколозите, че ги транжират и ги разпръсват частите, за да излезе, че са изчезнали, а тези части се погребват на други места, защото някогашните уния, които са дошли, които са паднали ти ангели, дошли ти тук и харесали земните жени и тръгнала историята с подобряване на генома на човечеството, благодарение на жените,
Точно по това време е станало нещото, заради което са се разпространили тези, за които са били с синята кръв. И тая легенда по-нататък захранва всички претенции за власт, че ние сме от тях, от коляното на ония, които бяха тук дошли и си донесоха техния ген, и затова ние сме в правото си да ви управляваме. И затова трябва да покажем до край, че ние сме от тях. Защото ако остане нещо от нас, каже, гледа така. Как да завършим това интервю? Завършваме с това, че първо словото, после Бог, накрая човек. За трети път в това предаване. Много ви благодаря. Но всичко това като цяло, като цяло, като цяло, като единство и като българската троица. Много ви благодаря за това интервю. И аз интервю. Много благодаря за поканата. Това беше всичко от днешния Без формат. Останете с ТВ и до следващата ни среща.